Този уикенд, събота и неделя в София, ще можете да посетите най-голямото сватбено изложение. Да вземете идея, пък може да вземете и решение, знае ли се. При нас са хора, част от организацията на това събитие. Анета Пени, организатор на сватбеното изложение, и Велизара Кабзева, представител на един от бижутерийните брандове. Здравейте, добро утро, добре дошли. Ето сега, организирате ни уикенд, интересен. Какъв точно ще бъде? Може би с вас, госпожо Пени. Да, тази година за 12-ти пореден път се провежда София Wedding Expo. Това е най-мащабното събитие сватбено, което се случва в България. На едно място в хотел София, хотел Балкан, в центъра на София, събираме 54 фирми, които са от различните сегменти на сватбения бранш. Всичко, да разбирам. Абсолютно от до, всичко. За сватбата. Да, всичко за сватбата. Така че това изложение е насочено към бъдещите младоженци, към техните близки, които могат в рамките на 2 дни да посетят изложението и да намерят всичко, което е необходимо за организацията на тяхната сватба. Защото е съвсем естествено, когато се вземе това решение, хората да не са запознати с детайлите, които са необходими, за да се случи така един хубав празник. Както и много често се случва. Но това време на годината подходящо ли е за такова изложение? Знаем, че не е особено обичайно да се организират поне по нашите ширини сватби. Разбира се, има си изключения, или пък може би с оглед на това да помислят, да се консултират. Освен ако не са решили пред някой вулкан в Филипините, нали, да направят. Не, месец януари е най-слаб от гледна точка на сватбите, но всъщност за организацията на сватбата е един много силен месец, защото първо от една страна фирмите януари месец могат да представят всички новости, които имат за следващата година. Все пак организацията на една сватба изисква и едно време от месеци, дори до година. Така че много подходящ месец да посетят сега младоженците. Най-много сватби знаем, че стават от май месец нататък. Въпреки че тази година, февруари месец, с тези двойки, 2 февруари, 20-22 февруари, ще бъде много силен от към сватби. Да разбирам, че вече има заявки ли? Сигурно има записани, да, в обраните домове. Добре, в цялото това събитие, защото това си е сериозно събитие, сватбата, една важна част са и бижутата. Госпожо Кабзева, това вече отиваме във вашата материя. Тук сте ни донесли подходяща илюстрация, разбира се, един от основните символи, халките. Очертават ли се в бижутата тенденции за тази година или въобще, ако трябва да погледнем в тази посока? При брачните халки новото, което е, може би в последните 2 години, е, че по принцип брачната халка се носи на дясната ръка, а годежния пръстен на лявата. Това е традицията, която е възприета у нас. Но напоследък дамите предпочитат да съчетаят годежния пръстен с халката. При нас ние много държим на качество, тъй като сме словенски бижутериен бранд Златар на целие. Естествени камъни, тенденции, винаги се държи на класиката, може би, при брачните халки. Новото е, че при годежните пръстени, примерно, се гледа по-индивидуално вече спрямо вкуса на дамата. Не толкова класиката, централен камък, диамант и така нататък, но всеки своя собствен избор. Една много важна част, преди да започне всичко това, е предложението. И то е свързано точно с онези по-малките годежните халки, които са от ваше дясно. Сега, случвало ли се да ви питат хората как е най-подходящо да се поднесе, къде да се постави, къде да се скрие, в чаша ли, някъде от друго място ли да изкочи, да се изрови? Там можете ли да дадете съвет или се придържате строго към? Много наши клиенти се доверяват на нас в скриването на годежния пръстен. И ние сме ни доста добри приятели на нашите клиенти, така че изненадата остава по-скоро за накрая. На да. Гледаме да ги съветваме по най-добрия начин.
да ги насочим към вкуса на жената, която са избрали. Я не издайте тогава бързо, къде е най-подходящият начин да бъде скрита халката, с която се предлага? Ми, може би в джоба. Добре, сега, доколкото познавам колегите си, сигурно ще започнат да ме натискат да продължа в тази посока, в кой точно джоб, ляв, десен, горен, долен, заден, но като излезем извън рамките на тези шеги, въпреки че няма лоши в това, още малко по самата организация, колко брандове ще могат да видят, какви са тенденциите в роклите, дали това, което е най-видимото, предполагам, че и обувки, всичко това, което може да се получи, като ще могат ли да получат консултация хората, които ще посетят изложението? Да, именно това е идеята, да получат консултация директно от професионалистите и от марките, които са събрани на едно място. На изложението ще присъстват 8 дизайнерски фирми, 8 фирми за булченски рокли, като 4 от тях са български дизайнери, а другите 4 са представители на световни брандове. Всички те ще представят новите колекции за 2020 година. Разнообразието от рокли е изключително голямо, така че не бих могла да обобща като тенденция някаква конкретна. Винаги е актуална булченската рокля, която е тип принцеса, с многото кринолини, с големите обеми надолу, като обаче съответно една такава рокля може да бъде създадена от много тежки дантели, с много бродери, с много перли, камъни по тях, но може да бъде и абсолютно изчистена като рокля. В силуетите алфа, силует и русалка се запазват. Те са също класика. Много интересно напоследък така навлиза в България бохо стила. Това са едни много така лежерни рокли от леки материи, много подходящи за летни сватби, за сватби на морето или сред природата, които пък са много актуални в момента за летните месеци. Има още два момента при избора на облекото, булченската рокля, нали, казано съвсем в контекста на разговора ни. Едната от които е, нали, бялото, хубаво, то си остава класиката, но някои дами предпочитат черно. Нерядко. Други пък отиват към традиционните фолклорни обичаи и начина, по който преди време са се правили носиите. Има ли все още тази линия? Засилва ли се, отслабва ли? Да? Първо искам да кажа, че бялото, чисто бялото като цвят, почти не съществува в булченската рокля. Съществуват нюансите. Да. От беше, крю, слонова кост, шампанско и така нататък. Също по-смелите дами понякога се появяват в по-различни цветове. Виждали сме и черна рокля булченска. Сега фолклорните традиции много са заложени вече напоследък в сватбите. Особено българи, които живеят в чужбина, както и смесени бракове, залагат и на такъв тип рокля, стилизирана рокля булченска на народна носия. Както и сватби напоследък има, които са облечени наистина в автентични народни носии. А вие, вашият бранд, готов ли да откликне на такива желания, по-различни, които да съчетаят бижутата, разбира се? Примерно, какво бихте препоръчали като бижута за носии? Нещо, което би подхождало? Ами, ние при нас имаме много разнообразни колекции. Пример за това е ето тази лимитирана колекция, Баланс се казва. Всичко при нас е ръчна изработка. Бяло и розово, разбира се, злато. Съчетават се всякакви видове цветове, с диаманти, с циркони, с различни цветове, камъни, смарагди, рубини. Така че при нас може да се намери абсолютно всичко и консултантите ни са достатъчно големи професионалисти да насочат всеки един клиент към избора си на рокля и съчетание с бижу. Имаме ли вкусния българите по отношение на съчетанията? Разбира се, хубаво е да се посъветваме с вас специалистите, но като цяло усещането ви? Имаме, да. Според мен българките са едни от най-стилните жени, както и младоженците. Не знам каква е тенденцията при костюмите, тъй като при нас не предлагаме мъжки бижута, такъв тип колекции, само, нали, разбира се, брашни халки. Но го виждам при дамите най-вече, че съчетават по един уникален начин нещата си.
Бижута предимно, сега не знам колко компетентно ще се изразя, но предимно за тялото ли, или има и такива, които предпочитат двойки да поставят нещо на ревер, да речем, на роклята, примерно на обувки? Ами, повечето клиенти са насочени по-скоро към стандартните места. Колие, обици, пръстени, по този начин. Брошки и такива неща не са тенденция определено. А на това изложение откриването е в събота, нали така, в колко часа? В 11 часа е откриването, ще има едно светлинно шоу кратко, вътре в самия хотел, така че може да заповядат всички бъдещи младоженци. Очакваме ги. Разбира се, другият важен момент, с който ще завършим разговора ни, ако някой много се впечатли, сигурно ще има такива, може ли веднага да се направят заявки и поръчки евентуално? Да, разбира се. Не само, че може да се направят веднага и да се купат веднага неща, ползват и отстъпки. Повечето фирми правят и големи отстъпки в рамките на уикенда. Много ви благодаря. Успех, със сигурност ще зарадвате немалко хора.